Jet, controle aja. Да посрещнем младоженката с аплодисменти! Посипаме съзвестния си прах и чувства светлина да ме облива. Ще бъде той с мене татко в радост и в беда, с усмивка днес за прага ми застана. Към него татко ти ме поведи сега, но не дете, а любима
най-желана. Аплодисменти! Всяко начало е светло, всяко начало е бяло. Така както в бяло е радостта, така както в бяло и невинността. Скъпи младоженци, нека взаимоотношенията ви един към друг да останат чисти и открити, както е чист белият цвят на тази панделка. Червеното е цветът на любовта, цветът на страстта, цветът на кръвта. От днес нататък във ваше лице се слива кръвта на два рода. Нека сърцата ви затоптят заедно в едно. Нека тази любов даде начало на нов живот. Домът ви да се изпълни с радостни детски гласчета. Нека любовта ви да е вечна и свята, така както е вечно червен цветът на вашата кръв. Синьото е цветът на надеждата. Надежда за щастие, надежда за благополучие, надежда за един прекрасен живот. Син е цветът и на небето над вас. Син е цветът и който ви пази. Нека над небето над вас да бъде вечно синьо и безоблачно. Нека се радвате на щастие и успех във всяко ваше начинание. Нека вашите деца раснат и пораснат под едно чисто, родно, българско небе. Скъпи младоженци, днес вашата съдба е любовта. Една искра изслужи за огнище, за огън да ви стопли тя и да не ви разделя нито нищо. Вземете огъня на вечността и запалете огъня във вашето семейно огнище. Огъня на любовта, топлината, щастието, на всичко светло и красиво, което празнично отбелязва рождената дата на вашето младо семейство. Вземи този огън, млада невесто, вземи го и помни. На този огън детски пелени ще сушиш. На този огън съпругът ти премръзнали пръсти ще топли. Този огън ще пръска искри и в душите, и в сърцата, и в ушите ви. Този огън, дай Боже живот и здраве, един ден ти ще подариш на своята снаха. Зато и пази го, не давай дъжд да го гласи, не позволявай пепел да го покрие. И помни, че за да ги има и любовта, и огъня, трябва да ги поддържате непрекъснато. Ебру Раиф Али и Себайдин Юлиянов Аспарухов са изявили желание в община Каспичан да сключат граждански брак.
Документите са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Скъпи младоженци, за да бъде сключен вашия брачен съюз, е нужно да знаете, че според Семейния кодекс на Република България съпрузите имат равни права и равни задължения в брака. Те живеят съвместно, като всеки запазва своята собствена свобода. Като знаете това, вие, Бру, желаете ли да сключите граждански брак с Севдалин Юлиянов Аспарухов? Да. Ти, Севдалин, приемаш ли за своя законна съпруга Бру? Убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно добре и че по своя воля са съгласни да сключат граждански брак? Кмета на община Каспичан обявявам гражданският брак между Ебру Раим Али и Севдалин Юлиянов Аспарухов за сключен. Скъпи младоженци, днес вие станахте двойно по-богати, защото мечтите на двама са по-големи. По-пълна е радостта, по-смислен е живота. Създайте дом, изпълнен с обич, озарен от слънчеви детски усмивки. И не забравяйте, че утрешния ден ще е по-щастлив, ако заедно пренесете през годините неизгасващата обич в сърцата си. С най-искрени чувства ви желаем дълъг и щастлив семейен живот. Ей тъй внезапно изведнъж магия непозната ни връхлита и като пролетния дъжд ни зачува без да пита. И в този тържествен момент искам да предам изпълните кълки и да предам тържествената клетва на Севдалин
неговата любима. За твоето ти молитване, пред което все още сме потеква като гръм. За даденото и назад не взето. За прошката, че с теб съм и не съм. За другите понякога степени. За ласките, които не си. За силата, която влява в мене, когато беше най-последно. За ти, че деня мой непръстен, и твоя лош, и твоя хубав час. На твоя малък пръст, едно с пръстен, горещите си усни слагам аз. От днес нататък пътя ни е единен, до мен навсякъде ще бъдеш ти. И като сън живота ще премине, дано в сънят ни пролет да цъфти. И винаги до мен е твоето рамо, и винаги до тебе само аз. Един до друг ще бъдем с тебе двама, дори да има мъка между нас. Свекървата ще захрани младоженците с питка хляб и сол. Отцепи залът, голям залът, и го после голям залът. Това е първи на смената. Браво на свекървата, не виждам аплодисменти! Да свекърва, много се обича чедото. Ама е раснало, пораснало. Аплодисменти! Поемайки от хляба и солта, нека Евру и Севдалин да знаят, че не са по-големи от хляба и няма да са вечни като солта. Нека да се научат да си прощават един на друг, да си правят компромиси. Само така мир и сговор ще има във вашето семейство. Никой не може да ви обещае безоблачни дни. Никой не може да ви обещае, че няма да заплачете поне веднъж. Но можем да ви обещаем, че ако се обичате, ако се вярвате, ако сте така искащите, както сте в този ден, ще преодолеете всички трудности, през които ви прокара живота. И на свой ред, нека свекара да отвори шампанското и да плюе. Вино пенливо и скрящо горчиво разгани в сърцата взаимна любов. На двама щастливши гести родили, поели стремително пътя си нов. Прегръдка от
свързани, силни, честити, очакващи трепетно летния зов. Моля младоженците да влизат на граница чест на техния брак. Сега персонално намалете чашите зад вас, силно те да се обръщате. Силно назад. Колкото парчета, толкова момчета в тази къща. Измислица е всяка хубост, макар че има хубави неща. Най-хубаво е всъщност да си влюбен, за да разбираш, че си бил в душа. Дори дъждът на влюбен ти прилича, защото към земята се стреми. Най-хубаво е всъщност да обичаш. Най-хубавият миг е този, в който ти разбираш, че си влюбен и че всеки ден за тебе е рожден. Горчиво за младоженците! Скъпи младоженци, днес е рождената дата на вашето младо семейство. Днес любовта, тази щедра вълшебница ви дари любимото таинство на плътта и духа. Внесете огъня на любовта в дома си. Нека той да стопля огнищата на вашите деца, на вашите внуци и правнуци. В семейния си живот ще имате поводи за още много празници. Всеки път запалвайте огън и нека живителният му пламък ви напомня за този първи рожден ден на вашата голяма любов. Ден, изпълнен с много обич, с много вяра и с много надежда. По наша традиция, жената е крепител на дома. Затова ти, Ебро, пази и закриляй вашия дом. Създава уюта в него, а ти, Севдалин, бъди винаги до тази, която днес ти подари сърцето си. Кумовете, родителите, подкрепяйте ги, бъдете винаги техни наставници и желая ви щастлив семеен път. Булката трябва да бъде отведена към празничната трапеза. Аплодисменти за младоженците! И не по важност, други важни гости на нашето сватбено тържество са кумовете. Знай традицията как го казва. На кум не гази се вода и си винаги трябва да се спазва. Нека с аплодисменти да съпроводим кума и кумата до тържествената трапеза.
Скъпи младоженци, скъпи кумове, родители и гости! Станахме съучастни, съпричастни на едно мило тържество. Пожелавам ви от мое име и от името на кмета на община Каспичан весело изкарване на тържеството. Da, iyi, evet. Evet, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz bu güzel. Evet, evet, davet ediyoruz. Damat var gelini. Evet, özellikle Kumara Gama'da gelsin bu parça ve de bir han çocuğuna gelsin. Helal olsun onlara bu parça. Kumara Gama gelsin ve de oğluna, Gökhan'a. Konuşsana bir tane, neden susuyorsun? Susmak niyetine, neden anlatmıyorsun? Susmak niyetine, neden anlatmıyor?